Осигуряване на външен принос. След дефиниране и приключване на дизайна на новата услуга, би било от полза да се потърсят мнения и принос от външни лица. Това дава възможност да се проучат различни гледни точки сред широк кръг хора, от потенциални потребители до експерти, преди действителното въвеждане на услугата. Краудсорсингът е един от начините за осигуряване на външен принос. Има много различни определения за краудсорсинг. Според Джеф Хау, краудсорсингът представлява действие на фирма или институция, която взема функция, изпълнявана досега от назначено лице, обикновено служители, и я изнася към една неопределена или най-общо голяма мрежа от хора под формата на отворена покана. Координиране на действие на голяма група от хора в интернет, всеки от които дава своя принос за решаване на даден проблем, който не може да бъде решен чрез софтуер или самостоятелно от едно лице. Получаване на информация или принос за изпълнението на конкретна задача или проект чрез привличане на усилията на множество от хора, най-често организирани онлайн, безвъзмездно или срещу заплащане. Сътрудничество с хора, които досега са били в ролята на мълчалива аудитория, за да създадеш нещо по-добро, отколкото ако действаш сам. Краудсорсингът има три основни компонента. Възложител – организацията, която публично обявява задачи или проекти и събира отговори. Сътрудници – хората, които работят по задачите и дават отговори. Платформа – програма, използвана за публикуване и администриране на задачите. Краудсорсингът се използва за много различни цели. Например, за изпълнение на определена задача, като превод, дизайн на лого, тестване на мобилно приложение, проверка на данни, създаване на бранд, за стимулиране на действие като краудфандинг, групово финансиране, политическа активност, гражданско участие, иновативни граждански инициативи, подобряване на обществото. За осигуряване на принос, например за генериране на идеи, потребителска оценка на продукт или услуга, колективен брейнсторминг, решаване на проблеми, бета-тестване. Задачи за решаването на които може да се използва краудсорсинг. Сложни задачи като разработването на софтуерни решения. Прости задачи като дизайн на лого. Макрозадачи като тестване на мобилно приложение. Микрозадачи като създаване на слогани. Кога се използва краудсорсинг? Когато трябва да се изпълнят задачи, които не могат да бъдат решени с помощта на софтуерни инструменти, не могат да бъдат решени индивидуално, могат да се разпределят на множество малки части. Полезни съвети за краудсорсинг. Да има предварително зададени рамки за публиката. Всеки ли може да участва или само конкретна група, къде да намерим публиката, как най-добре можем да стигнем до тази публика. Да има ясно дефинирано задание към публиката. Публиката трябва да може да разбере какво искате от нея. Не трябва да има възможност за разнопосочни тълкувания. Да има ясно описание на процеса. Опишете как протича целият процес. Посочете отделните стъпки от процеса, например принос, селектиране, гласуване. Да има фиксиран срок. Да има ясно обявена награда. Каква награда, обвързана с резултата от проекта, ще получи публиката? Да се отговаря на въпросите на публиката. Всяко оказало принос лице да получава обратна информация. Изискванията за участие да са сведени до минимум. Етапите на процеса на краудсорсинг са: дефиниране на задачата, задаване на въпроса, дефиниране на услугата или проекта, избор на платформа за краудсорсинг, обявяване на проекта, задачите и очакване на отговори, обобщаване на отговорите. Използван по подходящ начин, методът краудсорсинг генерира нови идеи,
съкращава разходите за развойна дейност, създава пряка и емоционална връзка с клиента. За повече информация относно метода краудсорсинг можете да направите справка с изброените източници.